Аз съм Джанко, в тиктока съм добряк. Няма смисъл да се перчите, няма смисъл да се правите на интересни в тия тикток. Защото не вие хората, публиката, зрителите. Ако не са вие, ние сме нищо. За съжаление, някои хорица жалки тук в тикток се държат на крак с хаос, псовни интриги, лъжи, обвинявайки други хостове без доказателство. Пожелавам за напред тикток без подаръци, тогава да видим кой колко струва в този тикток, кой колко е забавно в този тикток. Тогава ще излезе наяве кой е истински хост, кой е тук за забавление. Аз съм Джанко, обичам да забавлявам и се кефя на малките неща. И съм щастлив с малките неща в живота като цяло. Аз съм Джанко, който е отворен за всеки, ако е дошъл с добро. Тикток е хубаво, но за онези, които знаят как да се забавляват без с хубави мисли и намерения. В тиктока съм добрак. Няма смисъл да се перчите, няма смисъл да се правите на интересни в тия тикток. Защото не вие хората, публиката, зрителите. Ако не са вие, ние сме нищо. За съжаление, някои хорица жалки тук в тикток се държат на крак с хаос, псовни интриги, лъжи, обвинявайки други хостове без доказателство. Пожелавам за напред тикток с подаръци, тогава да видим кой колко струва в този тикток, кой колко е забавно в този тикток. Тогава ще излезе наяве кой е истински хост, кой е тук за забавление. Аз съм Джанко, обичам да забавлявам и се кефя на малките неща. И съм щастлив с малките неща в живота като цяло. Аз съм Джанко, който е отворен за всеки, ако е дошъл с добро. Тикток е хубаво, но за онези, които знаят как да се забавляват без с хубави мисли и намерения. Без с хубави мисли и намерения.